तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един много интересен изцеляващ разклад и той е на тема какви травми носим от миналите си животи. И ще разглеждаме какви сме били в миналите си животи и какво носим от там. Естествено, разклад е общ и може да резонира с вас напълно, а може да резонира с вас и частично. Така, започваме. Първо, да видим какъв сте били в миналия си живот. Кой сте били в този живот? Ех, че скрита лимонка. Така, били сте мъж. Какво сте, по кое време сте живели? Какво е било важно за този живот? Били сте човек, който е пътувал и също така е работил с ангели. Или имал връзката с ангели, може да сте били лечител. Живеели сте в античността и хората са ви вярвали, ви работили сте за висшите сили, като сте внушавали доверие и вяра в околните. Я да видим какъв човек още сте били. Били сте човек, който имал дом, имал е любов. Били сте човек на изкуството и сте творяли различни неща и сте пътували. Били сте много дружелюбен човек и сте имали много приятели, с които сте правили много неща, и в периодите, в които сте пътешествали, сте умели да се запознавате, да се сприятелявате с хората и съответно може да сте били или амбулантен търговец, или човек, който бил някакъв мастер и обикалял е правил нещо. Имали сте изключително силна подкрепа на висшите сили, били сте духовен човек и сте умели да изцелявате. Нали, тук в този случай не е задължително да сте били лечител или целител, може вашето присъствие да е било такова изцеляващо, да сте носили радост в живота на човека, на другите хора и сте били човек, който бил много харизматичен и хармоничен. Какви нещастия сте преживяли в този си живот? Нали, какви травми сте получили в него? Като в този си живот може да сте същите, да обичате да пътешествате, да посещавате нови неща, да ходите на екскурзии. Нали, вие и в този живот сте хора, които са романтични, хора, които държат да имат свой собствен дом, да им е подреден, държат на семейството, творчески натури, добри приятели и хора, които вярват във висшите сили и се занимават с различни целителски дейности. Нали, тази карта по принцип може да символизира рейки и всякакви други такива практики, включително и валкирия. Така, във вашият живот, в миналото сте имали проблеми в любовта, тъй като
вашите отношения винаги са били в някаква мъртва зона. Вие може да сте били романтични, да сте искали да имате едни отношения или да имате, но вашите отношения са запецнали, са останали така. И това е било, защото сте имали партньор, който е искал да ви притежава и е имал конфликт във вашия живот между това да правите това, което искате и това да бъдете с партньора си. И сте били в позиция, в която непрекъснато е трябвало да се отбранявате, защото вашата партньорка непрекъснато ви е атакувала, критикувала, не е била доволна от вас и непрекъснато ви е ревнувала. И нали, вашите отношения са били такива, че е трябвало просто да се търпите с тази партньорка. И това ви е останала травма в личния живот, в сегашния живот, където вие винаги попадате в такива отношения, където или вие ревнувате, или вас ви ревнуват, или в началото отношенията започват с голяма любов и после стават тежки, трудни, тегави и на вас самата тръпка ви отминава, или както сте го обичали този човек и сте правили всичко за него, по някое време вече, когато го получите и сте заедно, започва да ви омръзва и после започвате да се чудите какво да правите с този човек. Също така сте човек, който умее да изкривява миналото и да го прави по-тежко, отколкото е било, т.е. нали, песимист от този живот, в който е бил този човек. Какви още травми сте преживели тогава? Нали, общо взето ви е куцал личния живот и в този живот може да ви куца личния живот също. Така, в миналия си живот сте преживяли някакъв голям срив, някаква загуба, всичко, което сте имали, което сте изградили е рухнало и това се е случило, защото са ви смазали някакви конкуренти. В този живот може да имате страх от съперничество, от конкуренция, може да имате пак хора, които се опитват да ви пречат, да ви сринат и да ви бутат, хора, които да ви унижават, нали, това си го носите от минал живот. Също така сте станали жертва на конкуренти, на предателства на други хора и в този живот може да ви се случва същото. Урока, който учите в момента е да бъдете в център и да бъдете силни. Също така от този живот ви е дошло и хитството, когато човек става такъв, когато много му е болно и живее с болка в сърцето, иронизира абсолютно всичко. Също така в миналия си живот, когато сте били успешни, сте се сринали, после сте изпаднали в една такава ситуация, където сте се оплаквали, самосъжалявали сте се, имали сте злоба и агресия към света. И сега в този живот може да се проявявате по същия начин, когато нещо не се случи както трябва с вас и нали, да имате склонността да обвинявате другите. Или другите да отговарят при вас, да обвиняват вас. Също така вие в миналия си живот, когато сте рухнали, не сте се изправили отново на крака и не сте продължили отново, а сте останали като неудачник. И в този живот по същия начин реагирате към провалите много остро и много бързо губите стимулация, в смисъл, че бързо се подавате на мисълта, че от вас нищо не става и бързо попадате в депресия. И нали, сте много склонни да иронизирате и да влизате в разни роли на многострадалната Геновева и сте в състояние на отмъщение. В миналия си живот вие първо сте прикарали един период, в който сте били в ролята на жертва, събрали сте много гняв и живели сте много трудности, депресии и прочее. След това сте се взели с отмъщение или с мисли за отмъщение, но после сте изпаднали отново в депресия и това за вас е един живот, който ви е бил пропилян, защото сте се отдали изключително много на самосъжаление, на лошо настроение, на мъки, на страдания, сте се потопили просто в негативната страна на живота. Някои от вас, между другото, в тази ситуация може да са
изпаднали в употребата на вредни навици, в смисъл да са се пропили или просто да са останали такива нещастни, затворени в себе си, депресирани хора, и по този начин живота се води провален и в този си живот може да сте склонни към същите неща. Особено към депресията, лошото настроение и липсата на вяра в себе си, в собствените си сили. А сега, когато изцеляваме това нещо, първо да видим какви ресурси ви се освобождават, като се примахнат травмите от този живот. Какви ресурси се освобождават. Вие отново ще обичате да пътешествате, ще можете да ходите на места, които искате, по други държави ви. Ще имате желание да живеете здравословно и да се радвате на живота, да учите, да се развивате. Също така ви се освобождават финансовите потоци и ще имате високи доходи, ще имате щастлива и споделена любов, романтика, богатство, подаръци и ще можете да работите за себе си, да откриете свое дело и труда, който извършвате не само за себе си, а по принцип да бъдете добър специалист. Това, което извършвате, ще бъде ценено от другите хора и от началствата, примерно. Вие ставате победител, връща се чувството ви за хумор, ставате позитивен и весел човек, който да може да се радва на живота и с шега да излиза от трудни ситуации. На вас ви се активира отново духовната Одисея и този кърмичен възел от този минал живот се разкъсва, изчезва и ви освобождава безвъзвратно и завинаги. Вие ще имате възможност, вие вече имате възможност да имате близък човек до себе си, да имате истинска близост, да имате предани приятели, предани взаимоотношения с другите хора, получавате свобода и ще бъдете свободни да постигате всичко, което искате и ви се дава власт и успех в живота. И ще се радвате на потоците на изобилието, като ще живеете в енергията на благодарност. Ето така, нали, да се види хубаво. В енергията на благодарността ще може да живеете. Така че, нали, благодарим на висшите сили за изцелението и да видим кои сили ни помагат в това изцеление. Това е Сехиях, който ни освобождава от всякакви негативни състояния, емоции, от същности, които са прилепнали върху нас, от депресивни състояния. Анел, който възстановява нашите правилни партньорски взаимоотношения, споделената истинска любов. Махасиях е личната реализация, когато се развиваме и постигаме всичко. И Задкиел, който наказва всички, които са се габрили с нас, и в този живот ние ще имаме много по-силна защита от висшите сили, когато някой се опитва да ни вреди, защото ние ще разчитаме на тях. И Ориел, това е връщането на любовта, на радостта и щастието, светлината в живота и успех във всички направления, както и Шекина възстановява женското божествено начало, изобилието, благополучието и просперитета. Така че благодарим изключително много на висшите сили, които ни помагат за освобождението, за изцелението от травмите от миналите ни животи и за радостта, благополучието и просперитета, които ни очакват в този ни живот. Благодарим! Сега да видим следващия ни живот какъв е бил. Ще разгледаме няколко живота и обещавам да правим такива периодични изцеления, като ще разглеждаме нашите предци, какви травми са имали, родови травми, които сме наследили, и ще се изцеляваме и от личната си карма. Така че да можем колкото се може по-бързо да дръпнем напред. Тази година е изключително важна, защото тя ни дава възможност да се обнулим, да се изчистим и да излезем на едно ново ниво, в което да бъдем успешни, щастливи, обичани хора. И аз имам амбицията, че на втората годишнина на школа Валкирия
не трябва да има нито една бедна, самотна и нещастна валкирия. Както и на канала Веда Мора на Одина също трябва да има щастливи и благополучни хора. В школа Валкирия, който иска да се запише, всички данни се намират под самото видео. Обучението в школа Валкирия е онлайн. Става по 3 начина записването, като единият начин е да станете спонсор на канала и получавате автоматичен достъп до всички видеа, които са в спонсорство и с заглавие Школа Валкирия. Който се запише и започне сега, започва от инициации, после и усвояването на ключа Валкирия, който е съчетание на рейки, космоенергетика, ангелски, божествени, космически канали, с които се учим да ликуваме, да материализираме желания, да се изцеляваме и да се освобождаваме от негатив, както и да поставяме защита. Също така, другите 2 начина за записване в школа Валкирия са чрез групите във Viber или групите в Facebook. Цената за членство в школа Валкирия през YouTube са 2 цени. Едната е 30 лева, другата е 50. Разлика в обслужването няма, просто имам ученички, които решиха, че 30 лева са прекалено малко и те дават 50. А другите, които не са през YouTube, тъй като YouTube взима автоматично средства за членството, другите хора, които са през Viber каналите или през Viber групите или в Facebook, там е изложена сметка. Също сметката се намира и под видеята, за който иска да благодари за моята работа. Тези хора, които примерно в момента са затруднени материално, плащат когато могат или колкото могат. И така правим един баланс, в който тези, които имат възможност да подкрепят моята дейност, помагат на тези, които не могат, докато се стабилизират. И така, благодаря на всички и продължаваме да видим следващото. В миналия си живот сте били жена. Следващия си живот да видим кога сте живяли и какво се е случвало с вас. Картите сами летят, нямате търпение да говорите. Живеели сте по времето на Атлантида. И тогава са започнали вашите кармически отношения. Значи по времето на Атлантида са разделили хората на полове, тъй като Лемур и Атлантида, това са били времената, в които човечеството е било в хермафродитна форма на съществуване и тогава вие сте участвали в разделението на половете и сте били в първите отношения между мъжете и жените и тогава сте създали кармични отношения. Защо? Защото вашия човек е отишъл да рицарства. А вие самите сте били служител на висши сили, нали, шаманизъм, където е имало. Тоест, при вас с вашия партньор в миналия живот се е случил сблъсък на жизнени мисии и се е случило така, че всеки от вас е трябвало да следва своето предназначение. Може би оттам са ви пострадали взаимоотношенията. Нали, тук при вас е започнала кармата. Я да видим какви ресурси сте имали. Били сте човек, който бил свързан с природата. Писали сте любовни писма, значи сте били с вашия партньор разделени, не сте били заедно. Имали сте деца. Обичали сте се със своя партньор. Имали сте голяма любов. Обгрижвали сте семейството си. Били сте човек, който имал много таланти, умел да весели и да предразполага хората. Вие сте се грижили за децата.
живеели сте на брега, нали, тя Атлантида си е била на брега на морето или е била като остров и съответно с вашия партньор сте имали такива добри взаимоотношения, но доколкото се вижда, че вашия партньор е бил военен, вие през повечето време сте били сами. Какви травми сте получили в вашия живот тогава? Между другото, по време на това изцеление може да получите тежест в гърдите, изтръпване, може да се разплачете. Нали, такива състояния са нормални, както и след самия изцелителен сеанс. Така, значи, при вас, във вашите отношения, е настъпила някаква скука по някое време в отношенията. И това е защото с вашия партньор сте започнали да се критикувате взаимно. И сте били в такава роля, в която сте се страхували да не разочаровате другия със собствените си недостатъци и сте били човек, който е бил с манията за съвършенство. И се вижда, че във вашия живот, вашия партньор, както всичко ви е било добре, ви е изоставил, като се отрекал от вашите взаимоотношения. И това е станало, защото се е пожертвал по някаква причина или е пожертвал вас. И това е било, защото е трябвало да играе някакви роли и вие сте преживели предателство от него. Значи, тук се вижда, че вашия партньор е бил човек, който е бил амбициозен. И за него е било важно да израства, да просперира и ви е пожертвал заради слава, пари, власт и може да е отишъл и при друга жена, да е създал друго семейство и вас да ви е изоставил, или просто е заминал и е останал там, където е бил на почет. Вие сте изпитали голям гняв към него след това предателство, защото той не е изпълнил вашите изисквания и в този си живот вие сте човек, който много изисква от своя партньор и винаги го гледа с подозрение, очаква да се случи някакво предателство и поради тази причина имате желание за контрол, критика и очаквате се нещо лошо да се случи. И доколкото се вижда, с появата на кармични взаимоотношения, при вас тук се получава така, че с вашия партньор продължавате да се срещате в различните животи и продължавате да повтаряте един и същи проблем, в който вие предавате него или той предава вас. И урока не се научава. И се получава така, че с вашия така наречен пламък близнак непрекъснато вие се разминавате и винаги попадате в някакви сложни отношения, в които не можете да излезете. И се вижда, че в момента вашите отношения в миналите животи, през животите, които се случват, даже в сегашния живот, винаги когато се срещнете с този човек, който ви е предал тогава, вие винаги пишете някакви страшни истории. Историите стават все по-страшни и по-страшни като проявления. И между вас двамата има лъжа, измама, предателство, гняв и прочие. Какви още нещастия сте живели и какви травми имате от този живот? Вина. Така, значи, с гнева, който изпитвате към партньора си и към противоположния пол, тук се получава в този миналия живот, в който сте били, може да сте си отмъстили, вие сте си отмъстили на този партньор по някакъв много жесток начин, защото сте се почувствали използвани от него.
и се вижда, че сте имали властта и силата да си отмъстите по някакъв начин. Нали, в моя случай аз тази история я знам, аз съм му помогнала на моя човек да се гътне. И след това съм се почувствала виновна. Нали, нещо такова се е случило, нали, в смисъл, че вие сте успели да си отмъстите на този човек и после сте се почувствали виновни, сте си отмъстили, защото сте се чувствали използвани и след това, когато сте си отмъстили, сте се осъдили, сами сте се осъдили за това, което сте направили, почувствали сте се много виновни. И нали, това нещо се е случило, защото сте били много горди и сте искали да изчистите своята чест и своята гордост от нали, това, което този човек ви е причинил. И оттам имате проблеми, между другото, в партньорските отношения и в доверието, защото имате страх да не бъдете предадени отново и вие в този живот попадате отново на такива партньори, с които ви използват, които ви отблъскват, които възвисяват себе си, мачкайки вас, защото искат да се чувстват значими и обикновено между вас и вашия партньор проистича битка. Нали, вашия партньор ви мачка, а вие после си отмъщавате. И това са тези сенки от миналото, които все още не можете да преодолеете. И един и същи кошмар ви се повтаря непрекъснато. И за вас в сегашния ви живот един вид любовта е повод за ужас. Така, я да видим след изцелението какви ресурси ви се освобождават. Нали, това е доста тежка травма и може да имате тежест в гърдите, тъй като проистича изцеление на сърдечната чакра и съответно след изцелението може да се чувствате все едно сте плакали и може при някой да се активира регресия, да си спомните конкретния живот, а също така ще имате спомени като изцеление от този живот на какви гадни партньори сте попадали и травмите, които се чистят, ще си спомните неща, дори които сте забравили. Така, отварят ви се пътищата да пътешествате и да срещате правилните хора. Също така ви се освобождава правилното хранене, изобилието, свободата да се радвате и да имате доверие на живота. Възстановява ви се съня. Някои от вас страдат от безсъние или много спът, защото бягат от реалността. В момента получавате възможност да бъдете хармонични, получавате изцеление. Някои от вас имат целителски способности. Също така се възстановява домашния уют, партньорските взаимоотношения, възстановява се вашата женска сила, мъжка сила, родовата сила и правилните партньорски взаимоотношения, където с противоположния пол да сте приятели, да имате хармонични, щастливи, романтични и доверителни отношения. И да имате свой собствен дом, защото някои от вас нямат дори дом. Не просто семейство, дори дом нямат. И какви още хубави събития предстоят. Нека да видим, айде първо да видим какви хубави събития предстоят и кои сили ни покровителстват. Така, вие ставате сияеща звезда и получавате успех, което означава, че хората ще ви уважават, ще ви харесват и ще ви подкрепят, ще бъдете очарователни и привлекателни за противоположния пол и за себе си. Вие се раждате за нов живот, както и при някои от вас има страх да имат семейство и страх да имат деца, тъй като в миналия живот сте останали сама с дете, което също е било и позорно и тук може да се тълкува, нали, от травмата, която имате, че може би този човек е обещал да се ожени за вас, пък не се оженил за вас, а вие вече сте били бременни и трябвало да си гледате сами децата и сте преживели някакъв позор и съответно някои от вас имат проблеми с родителството, страх да имат деца, безплодие, нали, това се заминава и почвате живота си на чисто, влизате в изцеление и влизате в мира със себе си и ви очаква споделена истинска любов. Отново се възражда хумора във вашия живот,
получавате освобождение от травмите, които сте натрупали, възстановява ви се жизнената мисия и получавате отново власт. Вижте как се повтарят и вие вече вярвате в чудо и както вашия живот е зациклил, ще започнат в момента да се случват чудеса и всичко, което преди не ви се е получавало, сега ще ви се получава с голяма лекота. Ахаях, нали, показва, че ви освобождава от мъките и страданията, които други хора са ви причинили. Нали, в миналия живот сте били като жертва на хора, които просто са се скупчили срещу вас и вие сте получили болка и нещастие от други хора. И в този живот същото се случва. Нали, различни хора постъпват лошо с вас и вие страдате. И това е защото в този си живот, когато много сте се озлобили, вие също сте постъпвали лошо с различни хора и сте натрупали карма. В момента се освобождавате и всички хора, които ви нападат в момента, си взимат обратно страданията и Езалел ви освобождава от зависимостите, тъй като вие в този живот сте склонни към зависими, обсебващи отношения, както и имате психопатско желание да имате връзка. И когато влезете в взаимоотношения с противоположния пол, нали, се получава като обсебване към партньора и желанието на 100% да докажете на себе си и на другите, че вие може да бъдете щастливи в любовта. Заткел наказва всички, които са се гаврили с вас и Елиел ви дава споделена истинска любов. Касиел примахва и магичните въздействия и наказва всички, които са се гаврили с вас, а Метатрон ви възстановява съдбата, а Мизраел правилните контакти, така че да срещате тези хора, които са ви необходими. Може да хълцате по време на сеанса, тъй като излизат различните блокажи, които имате. Или да оригате, да се прозявате, да ви текат сълзи. Нали, това е част от изцелението. Може да имате изтръпване на ръце, крака, главоболие, зъбите могат да ви изтръпнат. Може да ви се пригади, да ви приуше по време на изцелението. Може разстройство да ви хване. Някой може да повърне. Нали, това е изчистване от всевъзможен негатив. И особено кармичните травми излиза така доста тежко. Може няколко дена да сте в състояние на емоционална нестабилност. Да сте по-нервни, да плачете за различни неща. На някой може преждевременно да му дойде цикъла, нали, от женския пол. Тъй като се чисти основно втора чакра. И така, продължаваме с следващия ваш живот. Нали, ще разгледаме 3 живота, защото не искам да прикаляваме, тъй като може да се навреди. Нали, в смисъл не да се навреди, да бъдете неадекватни, като се получи прекалено тежко изцеление. Така, че сте... Отново сте били жена. И то жена... Да видим кога сте родени. Нали, с много странна физиономия. Аз докато го гледам е човек, който пее. Обаче може и човек, който крещи. Така излиза. Може и двете да сме правили. Така, тук сте имали финанси. Били сте богат човек. И... може и да сте злоупотребявали с финансите, тъй като тук имало храна и глад и пари. Вие сте били човек, който е пътешествал и сте живели по времето на гоненията на инквизицията. Така, да видим повече информация по въпроса.
Да, вие сте били човек на изкуството, човек, който е учил и бил образован, човек, който имал изначално щастлив и обезпечен живот, спокоен живот, живеел е много добре, материално сте били добре, също така сте били известни, може да сте били артист, певец, човек, който е, може и философ да сте били, тъй като сте имали изяви пред публика, имали сте хора, които ви обичат и приятели. Нали, много приятели сте имали, живота ви е бил хубав, имали сте дом, който е бил щастлив, имали сте роднини, имали сте всичко, имали сте повече от един дом, което означава, че сте били богат човек. И да, имали сте всичко и сте можели дори да пътешестват, имали сте няколко имения, имали сте дори дома за почивка. Тоест, нали, били сте човек, нали, тук в изкуството може да сте били танцор, артист, певец, барилина, нали, всичко може да сте били. И и сте имали прекрасен живот до някое време. Какво се е случило с вас? Какви травми сте получили, тъй като тук се вижда, че изначално сте били добре и след това са ви отнели всичко, нали, глад и храна, защото сте били потърпевши от инквизицията или от закона. Нали, така? Защото инквизицията някога бил закон. Вие сте пожертвали себе си по някакъв начин, за да спасите свои близки. И това сте го направили, защото сте искали да се почувствате особени и сте смятали, че постъпвате добре. А в същото време, когато после сте попаднали в наистина стабилна беда, сте изпитали гняв към другите. И то доста стабилен. Също така, когато сте направили саможертвата, човека, заради който сте направили саможертвата, се отрека от вас. И нали, това може да се тълкува в любовен аспект. Примерно, вие да сте поели чужда вина, за да спасите любимия си човек, а той после ви обърнал гръб и ви оставил. Това може да е бил друг близък човек, като родител, дете, приятели. В един момент вашата саможертва е била напразна, защото човек, за който сте се жертвали, се е оказал неблагодарен и използвач. И така е започнала страшната история във вашия живот. И вие, когато сте направили това нещо, живота ви се е променил, обеднели сте, пропаднали сте, минали сте през много мъки и отново сте образували такива кармични отношения с други хора, с които се срещате и в днешния живот, в сегашния си живот. И непрекъснато имате проблем с предателството. Тоест хора, които ви използват, хора, за които правите прекалено много неща, те са неблагодарни. И нали, това се получава като пренос от един живот в друг и не си учите уроците. И дори в този живот се получава така, че и ви се повтарят и сега ситуациите, обаче просто сменяте героите. И ви давам един пример с мен. Ние имахме с майка ми една нейна приятелка, която имаше дъщеря и нали, бяхме много близки, а после се оказа, че тези хора ни правят много лоши неща. След това, нали, когато се разделихме с тези хора, аз отново си намерих приятели и те пак бяха майка и дъщеря. Първо се сприятелих с дъщерята, после се сприятелих с майката и после отново станахме врагове. И за трети път отново ми се завъртя същата история, само че аз се сприятелих с майката. След това, нали, понеже децата бяха малки, децата се сприятелих, станахме приятели. Дълги години, нали, при мен работата е винаги дългогодишна, нали, да ми се начуква канчето в дългогодишен аспект. И нали, после отново майката и дъщерята се обърнаха против мен и се повтори историята цели 3 пъти. Нали? И това, нали, се случва с същите тези хора, когато
си спомних как стоят нещата, ние си въртим и ние същи филми през вековете. И на това отгоре ни стига, че не си уча уроците при животите ми и тук в същия живот един и същи урок ни уча да не бъда прекалено близка с никого и да не жертвам себе си в името на други хора. И да не си пъхам носа в работите на другите хора прекалено много. Смятам, че съм го понаучила този урок, но не искам да си го отварям голямата уста, защото големите имат навика да проверяват. Пък аз не искам да си навличам излишни уроци. Така, и тук се вижда, че в вашия живот непрекъснато има хора, които са с маска пред вас и не са такива каквито трябва. Имате задачата да се научите да ги познавате добре, тъй като и в миналия си живот сте мислили, че всичко, което хвърчи, се яде и в един момент това ви е погубило и в този живот се сблъсквате с същата история. И също така се страхувате от отхвърляне и много често се стремите да се харесвате на другите всячески и се вижда, че поради тази причина, особено в любовен аспект, както и в приятелски, дори в родителски, непрекъснато имат хората, на които държите, са такива дръпнати, студени и вие всячески се стремите да им привлечете вниманието и да им се харесате и те да ви одобрят. А те не ви одобряват, а ви мачкат. Трябва да се научите и да си научите урок, че не може всички да ви харесват и който не ви харесва, каракшо се да го няма. Просто човека няма вкус, какво да го направим сега. Не може всички да имат безупречен вкус и да ни харесват, нали? След като изцеляваме тези травми, отново ви се отключва успеха. Тоест, вие в сегашния си живот имате страх от успех, защото когато в миналия си живот сте били на върха, сте имали много приятели, после са ви съсипали и когато сте паднали, всички са ви обърнали гръб. И в този живот първо имате страх да бъдете отново успешни, за да не се провалите. Имате страх от провал. Отваря ви се успеха, изцелява се успеха и на вас ви се освобождават талантите и вие ще можете да бъдете такива каквито сте. Отново ще се радвате на живота, тъй като ви се отварят приятните изненади на съдбата, ви очакват хубави събития, активира ви се жизнената мисия да бъдете тези, които сте, отново се раждате за нов живот. При вас има, между другото, страх да живеете. Страх от бъдещето и страх от живота и непрекъснато сте притеснени какви неща може да ви преподнесе съответния живот. Какви неприятни изненади могат да ви се случат. Това нещо сега си заминава и вие започвате живота си на чисто, както и може да имате страх да родите дете, защото във вашите очи живота е жесток, скапан и на вас ви е жал детето да го родите и да го хвърлите тук в тази мисомилачка, както се казва, или имате непрекъснато страх за децата си, че нещо лошо ще им се случи или на вас. Отново ставате сияща звезда, можете да бъдете богати, успешни, известни, полезни и уважавани в обществото, да правите това, което обичате, връща ви се властта и красивия живот, който ви се полага и влизате в мир със себе си, в мир със света. И влизате в енергията на благодарността и при вас се активира рая на земята. И кои висши сили ни покровителстват и ни помагат. Нитхаях, всичко тайно става явно, активира се нашата интуиция и винаги ще ни помагат. Висшите сили да научаваме истината при всяка ситуация. Рафаил ни изцелява от всевъзможни травми, Разиел възстановява семейното щастие, семейството, раждането на деца, Ебамиях дава успех и развитие в нашия живот, тъй като се освобождаваме от страховете, които имаме и всичко, което ни блокира, да имаме хубава работа, да бъдем себе си, да бъдем успешни, да имаме щастливи и хармонични отношения, си заминава. Всичко, което е в застой, примерно имате отношения, които са в застой, ще се завърти колелото. Имате бизнес, който е в застой, ще се завърти колелото. Не знаете какво да правите с живота си, ще го откриете. Всички блокажи падат и започва развитието, като се изцелявате отново от желанието си да страдате от Ахаях, както и спирате да привличате хора, които да ви карат да страдате. Римел е гръм Божи, който възстановява справедливостта и Милахел е положителната промяна. И Ориел, естествено,
е щастливата съдба, щастието, благополучието, просперитета и успеха в живота, които ни очакват. Така че смело напред, пожелавам на всички много успехи и ви чакам естествено с добри новини на следващите наши разклади. Надявам се ви харесват и също така приемам различни предложения за теми, които можем да разгледаме. Чао, чао и до скоро!